Трета десятка за Алина Кабаева. Удивително единодушни и бързи са съдийките, когато става дума за десетките. Имам чувството, че са програмирани предварително в техните компютри. Това, разбира се, няма никакво значение точно в този момент, защото Ива Тепешанова вече започна изпълнението си с обръч. Браво, Ива. Тук много ми се иска испанската телевизия да е заснела поведението на Бранимира Маркова отстрани на килима. Тя невероятно изживяваше всяко едно движение на своята възпитаничка. Разхождаше се напред-назад и все едно играеше тя нейното съчетание. Ива Тепешанова е на 17 години и прави дебют като индивидуална състезателка на европейско първенство. Миналата година участва на